нагоре. Виждате надолу. Сега налево. Да. Сега надесно. Да. Така. Гледате нагоре, виждате надолу. Вие малко не сте добре. Ще се пази от слънце. Под на слънце няма да ходиш. Свободни сте. Благодаря. Правда. Живи здрави сте. Господин Васко Колев, ще го положи.
Ядат, ядат! Да ви се разочаровете на кръчмата са на кръчмата!